за един народ, който не помни своята история, отношенията с другите народи, който не тачи това, което е постигнато, няма бъдеще. Но българо-руските отношения не са само отношения, свързани с благодарност за минало. И това трябва да знаем. И ние, хората, които желаем да развиваме активни, приятелски отношения с руския народ, с Русия като държава, трябва да бъдем активни. Активни, за да може нашите отношения да бъдат и с перспектива. Нашите отношения трябва да се градят и се градят на взаимното уважение, взаимното приятелство, което е повече от уважение, зачитането на интереса и на двете страни. И разбира се, те трябва да бъдат активни в културната сфера, където имаме амбицията да направим много повече и да не се губи културната връзка между България и Русия, която, за съжаление, малко поизбледня. Имаме амбицията, и това е амбицията и на правителството на господин Орешарски, да активизираме отново икономическите връзки и проекти между България и Русия. Не, както казват нашите опоненти, за да обслужваме нечи интерес външен, а за да се развива България като модерна, икономически силна, технологически развита държава, която има своята тежест. И връзките с Русия в икономически план могат да дадат много за постигането на тази цел. Няма да допуснем някой да идеологизира, да очерни различни проекти и инициативи, изгодни за България, обслужвайки чужди интереси, защото това вреди на нашата страна. И искам да кажа от името на българските социалисти, партията, която даде мандат и подкрепи правителството на господин Орешарски. За нас тези приоритети, тези проекти са важни и ще работим те да се случат така, че да дадат развитие, работа, доходи на българите. Това е изключително важно. Говоря и за Южен поток, който може да даде на България позиция на европейската енергийна карта много по-силна, и който представлява милиарди инвестиции в нашата икономика, работни места тук в България. Говоря и за Белене. За нас този въпрос не е приключил, защото съм убеден, че този проект е икономически изгоден за България. Дава възможности за технологично развитие и за запазване на ядрената енергетика и ядрения статус на България през следващите десетилетия. И България да остане част от високо развитите и технологично напредналите страни. Имаме да решаваме много неща, много въпроси и да развиваме много взаимно изгодни проекти с Русия. По време на мандата на Тройната коалиция беше започнало решаването на проблема на българите, които са работили в бившия Съветски съюз. Въпроса с техните пенсии. Подписа се споразумение. Но последните 4 години твърде малко неща се направиха за реализацията на това споразумение. Сега трябва да се върнем към практическата работа по неговото предвижване. Защото това засяга хиляди и хиляди наши съграждани. Имаме много други неща да направим и съм сигурен, че ще го направим заедно с всички вас. Заедно с всички вас, с енергията, обичта, позитивизма, който вие излъчвате на основата на любовта към България и приятелството към руския народ. С такава подкрепа и със здрава работа съм сигурен, че всички тези неща могат да бъдат свършени за благото на нашата родина България.